Здравейте! Днес ще поговорим за една тема, която засяга много хора и семейства. Суровата истина за пристрастяването към алкохола и начините за справяне с този проблем. Мнозина от нас възприемат алкохола като средство за релаксация и бягство от ежедневните предизвикателства. Въпреки това, зад тази привидна утеха често се крият по-дълбоки емоционални проблеми. Страхове от живота, от себе си, от отговорностите. Алкохолът може да служи като временно убежище, но на сутринта проблемите остават, често дори са и по-изострени. Научни изследвания показват, че редовната консумация на алкохол може да увеличи тревожността и депресията. Особено уязвими са хората с травматични преживявания, които често използват алкохола като механизъм за справяне с болката. Това обаче води до порочен кръг на зависимост и още по-голяма емоционална нестабилност. Истинската свобода започва, когато се изправим пред себе си и признаем нуждата от промяна. Ако усещате, че алкохолът контролира живота ви, ето няколко съвета, които могат да ви помогнат. Създайте здравословна рутина. Редовните физически упражнения, балансирането, хранене и достатъчния сън могат да подобрят настроението и да намалят желанието за пиене. Изследвания показват, че физическата активност може да намали зависимостта от алкохол и да подобри психическото здраве. Водете си дневник. Записвайте мислите и емоциите си, особено в моменти, когато изпитвате желание да посегнете към алкохола. Това ще ви помогне да разпознаете тригерите и да разработите стратегии за справяне с тях. Научете техники за релаксация. Медитацията, дълбокото дишане и йогата могат да намалят стреса и тревожността, които често водят до употреба на алкохол. Тези практики помагат за свързване с физическите усещания и емоциите, което улеснява управлението им без употреба на вещества. Изградете си подкрепяща среда. Споделете с близки хора за вашите усилия и потърсете тяхната подкрепа. Присъединяването към групи за взаимопомощ също може да бъде от голяма полза. Поставете си реалистични цели. Започнете с малки стъпки, като намаляването на количеството алкохол или определяне на дни без пиене. Постепенно увеличавайте тези цели. Обмислете професионална помощ. Терапията може да предостави необходимите инструменти и подкрепа за справяне с зависимостта. Един от ефективните методи за лечение на алкохолната зависимост е EMDR терапията. Тя е доказано ефективна в борбата с зависимости, включително алкохолизъм. EMDR помага за преработка на травматични спомени, намаляване на емоционалната болка, която често стои в основата на зависимостта. Научни изследвания показват, че EMDR терапията може да намали симптомите на тревожност и депресия при зависими пациенти, като по този начин подпомага процеса на възстановяване. Ако чувствате, че сте готови за промяна, потърсете професионална помощ и разглеждайте възможностите за терапия.
Това може да бъде ключът към ново начало и по-здравословен живот. Надявам се тази информация да ви вдъхнови да направите първата стъпка към свободата и благополучието. Помнете, че грижата за себе си е най-големия подарък, който може да си направите. До скоро!